питам, има ли тук градинари между вас? Някой, който някога да е правил градина? Окей, добре. Това е хубаво, поне да знам срещу кого говоря. Точно преди мене говориха за екобиоразнообразието и там имаше изборите, които можем да направим. И имаше един избор, който не беше въобще споменат. Това е сами да си произвеждаме храната. Това, тъй като все повече хора в България отиват в града, започва все повече да става като естествен начин производството на храна в града. В момента нашите градове са, така да се каже, пустини, в които не растат никакви зеленчуци и плодове. Това не е така навсякъде. Има градове в Европа, в Щатите, където хората си отглеждат градове в рамките на града. В София е много трудно. Има една градина, която е малко извън града, а в самия град до сега нямаше такова нещо. Аз ще направя една крачка назад и ще ви кажа как аз стигнах до градинарството. Никога не се бях занимавала преди това с отглеждане на плодове, на зеленчуци. Всъщност работех по един проект на Европейската комисия. И ние трябваше да изследваме водата и климата. Трябваше да търсим също решения, които да противопоставят опустиняването. Една голяма част от Европа, в южната част, се предвижда да започне да опустинява някъде към 2050 година. И България е, между другото, една част от тази площ. И като тръгнахме да търсим решение за храната и водата, се оказа, че първо конвенционалното земеделие ще има нужда от повече вода, а не от по-малко, естествено, ако климата става по-топъл. Което означава, че тъй като ние тая вода няма да я имаме, трябва да започваме да десалинизираме, примерно, вода или да ограничиме производството на храна. Другото решение, което беше представено от колеги холандци и което се смяташе за някакво такова супер устойчиво, беше в пустините да се направят парници, естествено, които ще използват само една десета от водата, която се използва в обикновеното селско стопанство. Обаче, ако някой е ходил в Холандия и знае как изглеждат техните парници, това са едни стъклени пустини. Това са километри и километри и километри стъкло. И за мен беше направо ужасяващо да си представя, че нашите потомци ще трябва да живеят в едни такива стъклени пустини. Ние ще заменим пясъка с пустиня, обаче те няма да имат нормален, свободен свят за живот. И зелен. И тогава започнах да дълбая и да дълбая повече. И в един момент стигнах до една снимка, която тук никой няма да види, за съжаление. Мога да се опитам да ви я покажа. Ето това е снимката. Това е Йордания на 2 км от Мъртво море. 400 метра под морското ниво. Земята е солена и някъде ето тук трябва да се вижда, че е пустиня. Това е най-пустинята пустиня, която можете да си представите и едно от най-неподходящите места за производство на храна. След 4 години, ето на тая снимка, това е същата тая пустиня, след 4 години, това е абсолютно функционираща агро-еко-биосистема. Значи, за осъществяването ѝ не са използвани никакви торове, не са използвани никакви хербициди, никакви пестициди, то няма там, нали, кой знае колко живот, но все пак дори и торове не са използвани. Използвана е една пета от водата, която местните хора, те си отглеждат храната там в някакви оранжерии малки
която те използват, за да произведат едно малко количество храна. И след 4 месеца от установяването на този проект, местните хора разровили мулча, примерно за тези от вас, които не са градинари и не знаят какво е мулч, това е всякакъв органичен материал, с който покриваш земята, за да не ерозира и да се запазва водата в нея. След 4 месеца местните хора разровили малко мулча и там видели гъби. За първи път в живота си в Йордания те видели истински гъби и се обадили на човека, който водил проекта и казал: какво е това? Това са някакви много, много странни същества тук са се появили при нас. И така, за мен стана ясно, че след този проект, ако хората в най-пустинята пустиня могат, има начини да я превърнеш в една райска градина, която след това, значи след края на този проект, градината продължила да си съществува самостоятелно, вече не й подавали вода, само от оскъдния дъжд, който валял там, и тя продължава да вала да си се възпроизвежда, да произвежда храна на хората, да произвежда храна за животните, и започна, станало влажно, станал един съвсем нов свят. За мен това беше направо като откровение. Значи, ние няма нужда само да се страхуваме от промените на климата. Не сме безпомощни. Ние можем да направим нещо. И въпросът е как. И оттам аз станах градинар. Значи, мой опит в градинарството до този момент беше с някакъв такъв променлив успех. Отглеждах 2 саксийни цветя в къщи. И взех си едно место от 50 квадрата, тогава живеех в Холандия, до Амстердам, и там, вярвайте ми, е много по-лесно да го направиш, отколкото в София, и по-евтино. И започнах много да чета и всичко да прилагам там, на тая градинка. И да, оказа се, че метода работи и във влажни места, много вятър. Оказа се още, че използвайки тия методи, не само можеш да спреш пустинята, хората високо в Алпите, всъщност един човек отглежда мандарини на някъде към 2000 метра височина, без да използва никакви парници. Просто има начини, които, използвайки вода, камъни, отражение, ние можем да създаваме микроклимати, които са абсолютно различни от всичко останало в 10 метра около нас. И така, значи, моята първа идея беше да започна да правя пустините зелени, но тъй като нямаше пустиня за правене, аз започнах да правя градина. И след време се преместих в София и почти в началото на този проект, който тук има колеги, много им благодаря, говоря в момента и от тяхно име, започнахме един дълъг и труден път да направим такава градина в София. Значи, изискваше неимоверни усилия на много хора, на много институции, на много спонсори. Просто няма да споменавам отделни имена, защото задължително ще забравя много от тях. Обаче започна се с търсене на терен. Оказа се, че в София е толкова трудно, почти невъзможно в момента да намериш един терен, който е предназначен за отглеждане на зеленчуци. И така, посещение, гледане на кадастър, посещение при в различните общини. Накрая, по някакъв късмет, се намери един нерегламентиран паркинг в община Студентск. Той е нещо към 30 квадрата и 300 квадрата, извинявайте, 300 квадрата. От двете страни си е все още паркинг. А в средата, между паркинга, имаше една ивица от капини.
така започнахме. Имаше едно ядро, което се събираше месеци наред, с които се уточняваха всички параметри на тая градинка. Трябваше да се уточни как ще функционира, как ще се набират членове от организационни до всякакви, които може да се сетите. Отделно хората посещаваха спонсори, защото за да направиш една градина сред един паркинг, ти трябва невероятна инфраструктура. Ти трябва да смениш почвата, трябва да я оградиш, трябва да я осигуриш вода, естествено трябва да има електричество да ти движи помпата. И всичкото това са инвестиции. Мястото, което ние наехме, всъщност не ни се предоставя също свободно. Той на пазарен принцип го наемаме и плащаме за него съответно месечна такса. Така че за хората, които бяха в градината, беше невъзможно да изградят тая инфраструктура без да привлечеме всякакви спонсори. Всичко това го направихме. И в един момент дойдоха тракторите, изораха го, донесохме 12 камиона с нова почва. Само да ви обясня какво означава от нулата да направиш градина сред блоковете в София. След това направихме ограда и всичкото това, нещата ни бяха предоставени от спонсори, но всички участници в градината участваха наистина много, много, много време и часове си посветиха натам, за да го изградиме това. И примерно, аз самата се научих да правя тротуар, нещо, което до тогава не знаех, че мога да правя, но в един момент откриваш наистина, че можеш да правиш много повече неща, отколкото си представил. И така, заградихме го, намерихме вода, намерихме ток временен, който тази седмица за късмет стана постоянен, имаме си вече и соларна инсталация. Разграфихме парцелите и започнахме. Междувременно бяхме направили расъчета заедно, които всеки си занесе в къщи. И трябва да ви кажа, че това, което започнахме, бяхме може би двама човека, имаха малко опит в градинарството и всички останали почти никакъв. Всичко се научи в крачка. И не се страхувайте да започнете нещо, което не можете, защото винаги има хора, които да ви помогнат, винаги има и литература, която да ви помогне, ако това ви е интересно. Имаше официално откриване и градината започна. Бяхме решили твърдо да не използваме абсолютно никакви хербициди, пестициди и торове изкуствени. Използваме, разбира се, неща, които са срещу инсектите, те идват инсектите, използваме срещу тях неща. Растенията се разболяват, срещу това използваме също неща. Имахме сега не само успехи, една болест не можахме да овладеем, защото още не си бяхме дали сметка, че градината всъщност вече е една екосистема. Не може отделните парцелчета да функционират отделно. Нещата, които трябва да правим, трябва да ги правим заедно, като прилагаме борба срещу болести и неприятели. Но така, в крачка се учихме и междувременно това не беше само тежка работа. Най-хубавата част на тая градина е, че се срещаш с страхотни съмишленици. Хора, които искат да правят нещата, искат да се случват нещата, които се радват на градинарството. И това е, може би, поне толкова важна за мен, може би, още по-важна част от това, че можеш да си произведеш само пресни плодове и зеленчуци. И сега, защо, ако някой, който не се е занимавал досега с градинарство, защо би могъл да иска да се занимава с градинарство? Ами защото това, сега говорим за ежедневните ни избори.
Ежедневен избор, който правим, е храната. Сега храната ни, знаете, в момента в много случаи идва от другия край на света. За зеленчуците, зеленчуци, които са повече от една седмица седяли в някъде си в хладилник, те имат вече почти нулеви витамини. И освен това, не знам дали има ли някой от вас, който да не знае какво е, какъв е вкуса на току-що откъсна домат. Има ли някой, който никога да не е хапвал такъв домат? Няма такъв. Добре. Значи, всички знаете, че нещата са просто като от земята до небето. Вкуса на току-що откъснат зеленчук е много по-добър, отколкото нещо, което е стояло една седмица в супермаркет. И това не е само въпрос на вкус. Значи, в последните, от началото на 50-те години до сега, храната ни е загубила около 30, има противоречиви такива, има няколко цифри в научната литература, между 30 и 50% от хранителната си стойност. Причините за това са няколко. Това, че се транспортира и че се запазва в хладилници едно. Друго е, че с селектирането на зеленчуци, които са подходящи за дълго транспортиране, всъщност неща като хранителна стойност на зеленчуците по пътя постепенно се губят. Зеленчуците ни стават твърди, те издържат дълго, те се запазват дълго, обаче те вече нямат тая хранителна стойност. Сега, примерно, за Америка, за България няма такива проучвания. Проучванията са за Америка и за Щатите. В американското проучване, примерно, казват, че едно време в цветното зеле е имало примерно калци 150 мг. В сегашното има някъде към 39 мг. Загубата е огромна. Просто това, което ние ядеме, ние трябва да ядеме вече три пъти повече плодове и зеленчуци, за да получиме същите хранителни вещества, които са получавали нашите баби, прабаби и така нататък. Но на това ние можем да противодействаме с такива малки градини, защото в големите градини е много трудно все още. След мене ще говори един човек, който ще ви разкаже за биоземеделието, но в големите градини е много трудно да се отглеждат домати, които са с тънка кожица, неща, които не са перфектни, защото пазара трудно ги приема. Обаче ние можем в нашите малки градини да търсиме старите сортове, които са много по-устойчиви на всичко. Те са развити преди да се появят хербициди, пестициди и изкуствени торове. Ние можем да ги търсиме. Ние не търсиме голямо производство, можем да търсиме тези сортове, да ги запазваме и евентуално тях да обогатяваме, а не да взимаме новите линии, които са толкова лишени вече от хранителни вещества, че скоро ние ще дадеме само целулоза. И това важи не само за витамините, това важи дори и за протеините. Неща, които са ни толкова жизнено важни. Следващото, което, заради което си струва да започне човек градина, е защото почти няма друг начин да научите децата си да ядат зеленчуци всякакви, докато са малки, докато те сами не започнат да си ги отглеждат. Просто децата в градината ни, които идват, повечето хора имат такива деца, децата ядат зеленчуци. Те си ги откъсват на място, измиват си ги и си ги хапват. И неща, които те не са яли. Просто те започват да откриват нови вкусове. И това е мястото, защото те нямат училищни градини, в които да го правят. Трябва на този етап родителите им да могат да го направят за тях.
Така че ако имате възможност, просто на балкона си сложете няколко секси и им дайте възможност да опитат какво е. И то апетита идва с яденето. Когато човек отгледа един домат в сексия, иска да има малко повече място, да отгледат 5 домата. Тогава ще има нужда от нови градини между блоковете. И тук е било на следващия... на следващата точка, която искам да разкажа. Много нашата градина, която я направихме, е сигурно трудно възпроизведима. Знам, че имаше много трудни моменти и следващите градини няма да им е по-лесно, отколкото на нас. Имахме желание, ние като проправиме пътя, нещата да са по-лесни. Още не са по-лесни. Но ако имате много желание, винаги сте добри дошли, добре дошли. Тук имаше мои контакти, обаче няма да можете да ги прочетете. Все едно, достатъчно е да отидете на сайта на Горичка, там да си зададете въпроса, там да се свържете с нас. С удоволствие ще ви помогнем с всичко, което сме научили досега. И по отношение на началото, как да започнете, как да си намерите тия места, ако щете с организацията, с това какви са плюсовете и минусите, че дори можем да ви помогнем, сега ние ще разработиме малко по-систематично как се отглеждат зеленчуци в градска среда, с отглеждането на самите зеленчуци. Да, така, мисля, че това е моята презентация.